казвате, къде бихме поставили Алберт Айнщайн в класификация? В героя, според мен, той влиза в героя учен. Да, обаче вие посочвате Ленин, също като героя учен, но Ленин Айнщайн, да реши да оставим в една категория или нещо? Ще ви разнесе. Значи, категорията може би няма нужда да се променя, обаче това е в различен контекст. В идеологичния контекст на социализма, героят учен е този, който е измислил всичко за нас и от тук нататък ние само трябва да вървим напред към светлото бъдеще. В контекста, в реалния контекст, това е идеологизиран контекст, а в реалния контекст, в който съществува Айнщайн, той наистина е героят учен, който от една така не завидна позиция, като образование, имало образование, не кой знае какво, с така силата на чистия гений достига до един огромен скок в науката. Но не знаете ли, че има някаква идеологизация от това образование? Да, примерно това, че те правят филми за това, че той има любов с Мерлин Мандела. Аз съм гледал този филм. И огромно много е други неща. Аз чувам за пръв. О, но аз съм гледал, определено. Айнщайн и Мерлин Монро са влюбени, прекарват цяла нощ заедно. Тя му обяснява какво знае за теория на относителността, кой е етикува. Гледал съм до два часа филм. Ами това го давам само като пример. Тоест, аз го боя, че около примерно около такъв един образ има една много силна идеологизация, която не може да е безценна. Като казвам, че се боя, само това е нещо друго. Разбира се, всички образи са продукти на популярната култура и те естествено, популярната култура не може да стои извън съответния дневен ред на съответното общество и неговия контекст. Аз си мисля, че ако Ленин беше в едно по-американско общество и той щеше да бъде любим мотив на тениските, на младежите и да има... Да, имаше много повече от тениски. Но и сега. Защото Айнщайн е абсолютно просто, кой не е имал някакъв предмет с облезена снимка. А той сега се стои срещу халите. Но да речем, би станало нещо подобно на Че Гевара или някакво такова. Това е просто продукт. Това е образ изпразнен от реално съдържание или нещо, което се ползва. Интересно, Айнщайн беше много добре въведен в социалистическата идея за науката. Именно ние сме имали огромни книги през 80-те години, затова че Айнщайн е съвършено гениален, този въпрос не може да се обсъжда най-малко каквото да било. И след тия книги, нали? Айнщайн живот се мъдат без книгите на български език. Те преди 80-те значи. Защо беше така добре въведен? Социалистическата проблема все пак той е американски. Защото по принцип по времето на социализма имаше абсолютен пиетет и обожествяване на теоретичната физика, на квантовата механика, на теорията на наукоспособността, на космологията. Техника. Да, имаше, всъщност аз много слабо ги познавам тези неща, но доколкото изобщо е имало някаква оригинална философия на науката, писане на руски язик, тя е била писана от Циолковски, имаше един Виноградов. И още да... Езикове? Или може да има един малко известен учен, мисля, че така се казва. Също така Вернадски. Значи Вернадски, Чулковски, така нататък. Всъщност имаше си пиетет към тези хора, които се занимаваха с атом, космос и така нататък. И според мен обяснението ми за това, че точно те бяха много силно лансирани и беше. Но също така Толчаков, който разбира се без съмнение е автор на Съветския съюз и на много по-слабо известния Королев, който е фактически ракетничек. Да. Но Королев беше много по-слабо известен, като Толчаков малко повече, не повече не говореше. Но никой от тях е и такива хора, като Ламбал, също бяха познати, на който се вече точно разбира се. Но всичките далеч отстъпваха дори в нашите очи, когато се те години по популярност са приоритет на Айнщайн. Айнщайн е изключително консенсусен. Той е консенсусен. Това е много интересен, така да се каже, феномен на
абсолютното зло и, и те са абсолютното зло и за двете страни. Тоест, той не принадлежи на нито един от двата лагера, защото той принадлежи едновременно на двата. Той превръща един универсален герой, който е много удобен в това отношение. Нали? Той е нещо като Прометей сега. Ти на Спарта няма значение. Той си е герой на всяка. Просто тази негова консенсус е много удобна. Освен това и демографическите ментори от двете страни на океана, според мен имат нужда от гени, който да посочват на масите, като някаква далечна пътеводна звезда, към която всеки един от нас би трябвало да се стреми и в стремежа си към него да полага неимоверни усилия, да става, нали, все по-добър и по-добър, нали, какво да означава това. Тоест, това означава да си по-лоялен към системата, да консумираш повече, да бъдеш по-изпълнителен. Каквото се сети, това е страшно удобно да покажа хората един недостижим идеал, към който те да се втулнат, пренебрегвайки всичко останало. По този начин те стават много лесно така на първо време. Не, някакви аз такива неща си мисля, не искам никого не желая да не е. По-големи и по-солидни стати за тънкото идеологическо взаимодействие между Съединените щати и Съветския съюз в периода на студената война, на което Мариан Ейнщайн беше много ценен символ. Т.е. Съединените щати и Съветския съюз бяха напълно съгласни, примерно по този въпрос. Ние естествено бяхме състояние въобще да мислим на тези неща. Сега виждаме, че е така. Интересно, кой е противника на този съюз между Съветския съюз и Съединените щати. Във всеки случай те са взаимодействия. В момента на руските хуманитари не се съмняват на нещата. Но както и да е, не май се отклонихме. А освен това, само след че сега чаша, ако моля професор Мухарски да няма да заключи това на думи. Аз ще кажа само... Едната е фраза по-скоро, не изречение, която е била официално одобрена от съответните органи, като, как да наречем, титла, медийна титла на Сталин. И тази титла е гений на всички времена и народи. Също така и една фраза, която така по пътя на слуховете, полулегендарна фраза е приписвана на Нобеловия лауреат Пьотър Капица, пак съветски учен от тази епоха. И той казва, науката е средство за задоволяване на личното любопитство на държавна сметка. Това би Суифта точно срещу това протестиране в споменаха. Защо това се дразни? Записват тия хора, че ще източват държавата, за да се правят хобита. Това просто не е редно. Разкарайте ги тия паразити. Аз си мисля, че по-скоро това е идеята в третата част. За щастие, че продължават да го правят, че хората ходят да работят. Добре, колеги, благодаря много на колегата на каса, като се съгласи да дойде и да ни говори по тези въпроси. Аз много се радвам, че ни успяхме да разговаряме. Само добавям, че в понеделник все пак остава това, което аз казах, който прочете Ян Бибиан, който ще свържем с истинска история, Нюхаузен и други неща, които вече са мен през този курс и се започвам както да там още. Да, и аз само да кажа, че аз имам удоволствието да бъда студентка на професор Мухарски в продължение на 4 години и половина, защото тя ми преподаваше първо английски, като задължителен език за всички, които учихме английски по средна философия, а после на тези, които учихме втора специалност с английски, тя също ни преподаваше и с нея, тъй като обсъждахме най-различни текстове, философски, психологически, понякога социологически, на английски език. Всеки път разговорите бяха безкрайно интересни и спокойно мога да кажа, че тя ми е повлияла за 4 години и половина, повече от много други преподаватели взеха заедно. Е, аз благодаря за това. Да се разказвам, че да не е предказвам.